Частично бедствено положение в Поморие и щети за хиляди левове по сгради и автомобили в Бургас. Каква е ситуацията в пострадалите от урагана райони? Наживо в емисията. След пожара в столичен хотел, пред Нова, говорят огнеборците, които вадиха хората от пламъците. Хората бяха в стрес, някои от тях бяха излезнали само по бельо, с частично кой взел обратна дреха, кой с документ в ръка, паспорт. Внуците на Елизабет II на мълчаливо бдение около ковчега на баба си, ден преди официалното погребение на кралицата в Лондон. Сблъсъци в Сърбия заради гей прайд. Има ранени полицаи и изпочупени патрулки. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Здравейте с емисията в неделя по обед. Аз съм Христо Калоферов. Частично бедствено положение в община Поморие след вчерашния ураганен вятър, който мина над Южното Черноморие. Щети и поражения има в много населени места. Мощната стихия изкорени дървета, изпочупи покриви и прозорци, обърна яхти и изхвърли човек зад борда. Според местната власт, на моменти скоростта на вятъра е достигала 120 км в час. Пораженията от ураганния вятър и в други части на страната. В Девин стихията отнесе покриви на жилищни и селскостопански сгради, откъсна жици от електрически стълбове. А по пътя между Асеновград и Смолян свлачище затруднява движението в района на село Хвойна. Сега започваме с Цеца Алексова и ситуацията в Поморие. Цеца, какво се случва при теб? Здравейте, започвам обаче с новина от последните минути. И в Бургас е обявено частично бедствено положение. Много от селищата на територията на общината са без ток. Това са изворище Брястовец, Драганово, част от кварталите Сарафово и Меден рудник. 135 са регистрираните пострадали автомобили само на дежурните телефони в общината. Иначе тук в Поморие градът бавно и постепенно се възстановява от снощната мощна буря, която остави града без ток, наводни улиците, събори, изкорени десетки дървета. Силата на вятъра, както и вие казахте, на моменти е надхвърлила 120 км в час. Стихията е станала причина да падне таванна конструкция във вътрешен басейн на един от най-големите хотели в града. Една жена е пострадала, но без опасност за живота. Да видим обобщението. Поморие, минути след 16.30. На сушата ураганният вятър поваля десетки дървета, улиците са непроходими заради паднал далекопровод, градът остава без ток до ранните часове на днешния ден. Най-големият проблем след 22 часа беше, че нямаме електрозахранване, целият град беше останал без ток, но в 1.10 след полунощ електрозахранването беше възстановено. Стихията отнася в морето лодки и яхти. Много заведения остават без покриви. Хръкнала е покрива на заведението, което е в близост и е прелетял и е счупил двете лодки, моята и тази до мене. В един от големите хотели в града пада окачения таван във вътрешния басейн. Под тежестта му във водата останали няколко души. Ну що? В спасяването им се включват посетители на спа-центъра. Имаше една жена, която беше изцяло под падналия таван и още двама, които бяха във водата на крака, но не успяваха да излязат сами. Включиха се после спасители, донесоха носилки и изведохме жената. Тръби, всичко висеше, страшно зрелище и в тъмното. Хубавото е, че изключиха тока, защото ако имаше ток, пострадалите щяха да са много повече. Избягахме в женската съблекалня и там таванът беше паднал. Десетки са пострадалите автомобили и сгради в Поморие. Кризисният щаб те първа ще прави оценка на щетите. Вследствие на ураганния вятър, който удари Поморие, скоростта е била над 120 км в час западен шторм. Се сринаха всички системи, включително мобилните оператори. Много трудно се включвахме. 112 се срина, дежурната ни се срина. Областният управител на Бургас увери, че всички институции на територията на областта работят по отстраняване на щети. Положението се овладява. Друг е въпросът, че щетите са огромни. И като инфраструктура, и като растителност виждате, но
те първо ще се решават и тези въпроси. Кризисният щаб ще заседава и следващите дни. Разчистването на щетите от вчерашната стихия продължава и в момента във всички пострадали населени места на територията на Бургаска област. И така, новината от преди малко. Бедствено положение частично обяви и общината в Бургас. Много села в района са без ток. Информация на нашия кореспондент Цеца Елексова. Благодаря. Осезаема промяна на времето от днес и рязко понижаване на температурите. Жълт код за бурен вятър е обявен за цялата страна. Възможно е на места поривите отново да достигнат скоростта на вчерашните. А в Северна България предупреждението е за ураганен вятър. Още за прогнозата след новините от Лора Георгиева. Ден след пожара в столичен хотел, при който загина колумбийска гражданка, пред Нова говорят огнеборците, които вадиха хората от пламъците. С тях разговаря Глория Николова. Екипите на пожарната пристигат на мястото 3 минути след сигнала за пожар в хотела. Виждат, че от прозореца на стаята, от която тръгва пожарът, излизат пламъци. Нашите екипи заварват 3 човека на площадката на последният етаж, които да викат за помощ. По автостълбата на пожарната евакуират 3 човека. На шестия етаж има още хора. Тогава обаче разбират, че няма да могат да ги спасят със стълба, защото не могат да отворят прозорците. Поради това, че прозорците не могат да се отворят напълно, а се отварят на половина тип ножица, както и това, че стъклата са дебели. И колегите, които по първата стълба, качвайки се, опитаха да разбият, не са могли. Така, единственият път, по който пожарникарите могат да спасят гостите на хотела, остава стълбището. Обиколихме всички стаи на хотела, като се наложи и разбиване на някои от вратите, за да сме сигурни, че вътре няма човек. Благодарение на нашите допълнителни маски към въздушно-дихателните апарати успяхме да евакуираме много хора по задименото стълбище на хотела. Двама души са изнесени с носилки. Всички пострадали са прегледани от медиците на спешна помощ, които ги чакат долу. Хората бяха в стрес, някои от тях бяха излезнали само по бельо, с частично кой взел връх на дреха, кой с документ в ръка, паспорт. Основната версия за възникване на пожара е неисправно зарядно за телефон, което е било включено в контакта. Това е и една от възможните причини за подобни пожари, казва комисар Първанов. Късо съединение, небрежност при боравене с огън. За това се разследва и възможността огънят да е тръгнал от незагасена цигара. За новините на Нова, Глория Николова. Поредна тежка катастрофа с тинейджери на пътя. Инцидентът е станал на изхода на Стражица в посока Велико Търново. По първоначална информация, изпреварване е причината за тежкия пътен инцидент на Учинова. При маневрата колата излязла от пътя и се ударила последователно в няколко дървета. На място са загинали 2 деца, а шофьорът, който е на 19 години и още един от пасажерите, 14 годишно момче, са откарани във Велико Търновска болница в много тежко състояние. Всички пътници в автомобила са били на възраст между 14 и 19 години. По случая е образувано досъдебно производство. А пред Нова председателят на Държавната автомобилна инспекция обяви, че шофьорът на катастрофиралия автомобил е бил без книжка. Водачът е неправоспособен, който си е позволил да седне, да превозва пътници. Контрол на място на една точка не е полезен и не е ефективен. Трябва да има контрол в движение. Когато полицията се движи в трафика, тогава тези апликации няма да ви показват действителността, каквато е в момента. Той е водач на превозно средство. След като е направил съответното произшествие, той ще бъде тестван, установен след употреба на алкохол и свидетелството ще му бъде отнето. При евентуално превръщане, той ще трябва да мине психологически тест, за да може да му бъде върнато свидетелство, след като изтърпи наложеното наказание. 8-те внуци на Елизабет II участваха в бдение до тялото на кралицата. Церемонията се проведе в сградата на парламента в Лондон. Последните новини от острова преди утрешното погребение на кралицата ще ни каже нашия специален пратеник Яна Николова. Слушаме те, Яна. Церемонията е позната като бдението на принцовете и за първи път в нея се включиха внуците на покойния монарх.
Осемте благородници на възраст между 14 и 44 години прекараха 15 минути край тлените останки на кралица Елизабет II. Подобно нещо направиха преди няколко дни и децата на кралицата. Това е един от редките моменти, в който най-близките на покойната Елизабет II могат да използват някакво уединение, за да се простят лично в съвсем интимен кръг с своята баба, с своята майка. По настояване на крал Чарлз, и двамата му синове носеха военни униформи за това събитие. Знаете, по-малкият Хари се отказа сам от кралския си статут и следователно нямаше право да носи официалната си униформа, но крал Чарлз лично е настоял това да се случи по време на бдението. Иначе тук в Лондон продължават опашките от хора, които искат да се простят лично с кралица Елизабет II. Краят на поклонението на хората ще бъде утре в 6:30 сутринта. След това започват приготовленията за погребението на покойната кралица, за което тук в Лондон се очаква да пристигнат държавни ръководители от цял свят. България ще бъде представена от президента Румен Радев и от негово величество цар Симеон II. Специалният ни пратеник в Лондон, международния редактор Яна Николова. Благодаря. Безредици в Белград заради гей прайд. Група противници се опитаха да прекъснат събитието. Полицията ги спря в тежък сблъсък. Според медиите, сред противниците на гей прайда, участвали в боя с униформените, са били предимно футболни хулигани и крайно десни радикали. 10 полицаи пострадаха, нараняванията им обаче не са сериозни. 5 патрулни автомобила са били повредени. Арестувани са повече от 60 души. Министър-председателят на Сърбия Ана Брнабич каза, че са избегнати значителни инциденти и похвали полицията. Усилията на властите позволиха прайда да се проведе въпреки лошото време. Мощно земетресение разтърси Тайван. Трусът е бил с магнитуд 6,8 по Рихтер и е нанесъл сериозни щети. Беше обявена опасност от цунами. Епицентърът на земетресението е в по-рядко населената югоизточна част на острова. За сега не е ясно дали има жертви. Жители на района качват в интернет снимки и видеоклипове на разрушени къщи, преобърнати влакове, рухнали мостове и други разрушения. Властите казаха, че в един от преобърнатите влакове е имало поне 20 пътници. Европейската комисия с предложение да се забрани вноса в Съюза на продуктите, произведени с принудителен детски труд. Още за целта на тази забрана и нейния ефект върху родното производство. Сега от Димчо Йорданов. Гилиана прави дрехи вече 5 години. Споделя, че излизането на пазара на един млад дизайнер е трудно, особено заради масовата стока, която залива магазините у нас. Тези дрехи, които се предлагат в бързата мода, това не е реалната стойност, не може да бъде реалната стойност на един продукт. Ниската цена често е плод на принудителен труд, включително и от деца. Смятам, че много хора все пак не се интересуват толкова какво ще се случи с природата и как се случва замърсяването, докато има един емоционален момент, в който като видиш как едно 10-годишно дете шие по 16 часа на ден, може би малко се променя начинът на мислене и си по-склонен да се замислиш следващия път, когато искаш да си закупиш даден продукт. По данни на Европейската комисия, близо 28 милиона души полагат принудителен труд по света. От УНИЦЕФ изчислява, че бройката е далеч по-голяма. Основните причини са бедност, неграмотност, стереотипите към ролята на момичетата в някои по-бедни общности. Европейския съюз е внесъл от Китай стоки на стойност близо 473 милиарда евро през миналата година. Ако забраната влезе в сила, обаче числото значително ще намалее. Икономистите изчисляват, че така някои стоки могат да повишат цената си, но позитивите за държавите членки биха били повече. А изчезване на марки и стоки от пазара няма да има. За сметка на това някои национални производства ще се разширят, които към момента са имали незаконен дъмпинг от такъв тип принудителен труд. Конкуренцията се ориентира повече към качество, не толкова към цена. Ако забраната влезе в сила, националните власти ще трябва да започнат разследване на продукти, за които се подозира, че са произведени с помощта на принудителен труд. Ако подозрението се потвърди, продуктът няма да може да се продава в Съюза и ще трябва да бъде изваден от рафтовете в магазините.
Такива бяха новините до този час. Следват спорта и прогнозата за времето. Цялата картина от неделния ден обобщаваме в 19. Довиждане! В интернет новините са на nova.bg.